Но днес ще правим зелен сок. Но преди да набелем зелените растения, малко теория. Има 4 елемента за твоето тяло, които са супер важни да си здрав. Огън, вода, въздух, земя. Огъня идва от слънцето. Въздуха е навсякъде около нас. Около нас. Водата идва от реката. А земята ще я намерим в храната. Давай да действаме сега. Как се казва това? Това е коприла. Коприлата е едно от най-силните регионални, локални растения, които можеш да береш и да ги ядеш. Най-силната храна за теб е тази, която идва от земята, на която ти живееш, на която стъпваш с босите си крачета. И коприлата спада към супер храните, защото има най-много витамини, минерали, други хранителни вещества и много протеини има вътре. Разбираш ли? Да. Ще вземеш и едно листо от този брашлян. Аз се взема от там. Давай. Най-голяма, който намеря. Най-големия, който намериш, да. И трябва да внимаваш, хората ще ти кажат: брашляна е отровен! Всички имат много страх от брашляна. Ти ще им кажеш: той не е отровен. Ти не си достатъчно силен, за да го ядеш. Да, и да го пиеш. И да го пиеш, добре. Колко листа от смокини искаш да вземем? Едно или две? 4. Едно за тебе, това е за тебе и аз ще избера едно за мене. И тогава пак едно. Не, само две ще вземем днес. Какво забравихме? Това е анасонов копър. Ще вземем малко и от анасоновия копър, гризнено да видиш какъв посима. Интересно, нали? Добре. Знаеш как се казва тези? Не знам вече. Това са глухарчета. Глухарчета. И остави, че това са едни от най-силните растения, най-силната храна, които можеш да ядеш. Другото, което е важно, Ноа: живата храна е храна и носи живот. Готвената храна е удоволствие и тя не носи живот. Разбираш ли? Само живата храна носи живот. Значи, ако искаш да си жив, ядеш жива храна. Защо хората умират в днешно време и са болни? Защото ядат само готвена храна. Или почти. Не е здраво желание. И не е здравословна храна. И това е трябваме. Да, слагай го. Ето го живоблека и бях почнал да разказвам, че ако няма храна, остави, че това са супер храни, много са полезни, но ако един ден няма магазин, няма откъде да си купиш храна, това ще се спаси, ако познаваш растенията. И той може да реши после какво ще яде за себе си. Няма значение какъв избор ще направи. Аз трябва да му предам знанието, коя е най-добрата храна за него, която идва от българската, истинска, натурална земя, която е жива храна, растителна, носи силата на земята, събрала е силата на слънцето. Между другото, защо зелената храна е толкова важна? Защото супер много слънчева светлина има в нея. В зелената храна има най-много слънчева светлина. Тя е целувката на слънцето с земята, водата и въздуха, т.е. една магийка вътре. Това е много добре, от това ще вземем повече. Това знаеш ли как се казва? Не. И само да вмъкна, защото много хора ме питат как се храним. Първото нещо, което гледаме с Никола, е да има пресни, чисти, народни зеленчуци в нашия дом. И понеже аз още не съм се научил как да си гледам собствената храна и малко по мързеливата част я давам, но това не е окей. Аз според мен всеки един мъж, не знам мъж ли жена, ама някой в семейство трябва да може да гледа храната. В семейството, едно семейство трябва да се грижи за чиста вода и чиста храна, нещо свещено, което нашето тяло става от него. Аз, понеже имам още оправдания защо не си правя сам храната, имам фермери, които ми я пращат по почтата и това е голямо богатство, да имаш прекрасна храна. Това е храна. Зеления сок е толкова от зеления сок се равнява на 2 кг био зеленчуци, които си поръчал. Сурови трябва да ги издеш, за да си набавиш микронутриентите. Потърси го, ако не го знаеш ти нещо в интернет, потърси го, казва се микронутриенти, за да си ги набавиш най-добре. Това са минерали, това са микроелементи, витамини и супер много други, които никой не ни ги е разказал още. Най-добрият начин е природата. И имах един учител по хранене, той казваше: дърветата изкарват минералите и микроелементите от дълбоката почва, падат на земята и растенията, които са зелените, ги вземат първи. И това е най-ценното за нас. А нашето тяло
е съставено, ако слушаме някои гласове, които го изследват това много надълбоко, от минимум около 100 минерала и микроелемента. Някои казват супер много по-малко, зависи кой слушаш, но една почва трябва да е богата на тези неща, а най-често зеленчуците не са, но за зеленчуците... Това е мента, но тук в България му вика джоджан. Джоджан е един вид мента, взема от него, той е много ароматен, трябва ни малко повече от него, за да мирише хубаво нашата храна. И ние тук имаш един голям джоджан, обаче го обрахме, защото беше изсъхнал вече. Много пълна е кошницата, много добре. Сега отиваме да ги изтискаме на зелен сок. Но днеска няма да ги мием. Знаеш ли защо? Зная защо. Кажи ми защо. Защото искаме мега бързо да го правим. Точно така, мега бързо. И когато не са много мръсни, по тях има микроорганизми, които са важни за твоя корем. Ще го пускаме ли? Пускай. Давай. И защо зелен сок, където му ги няма фибрите, а не примерно да го направим това на салата? Фибрите за нашия чревен тракт и за микробиома са едно от най-трудно преработваемите неща. И по принцип, ако ядеш салати и други сурови неща, вземаш достатъчно фибри. Но микрохранителните вещества, витамини, минерали. Искам да ти разкажа нещо за витамин B12. Един от моите учители беше направил едно много добро проучване, където в сляпото черво преди е имало зародиши на витамин B12, т.е. микроорганизми. Витамин B12 не е витамин, то е нещо съвсем друго, но е важно кой го прави, а го правят микроорганизмите. Понеже толкова много пречистваме храната, я дезинфекцираме и всичко, тези микроорганизми са се загубили. А ако не знаеш, върху кожата ти има супер микроорганизми много, вътре в нас има супер много микроорганизми. Ние сме едно голямо село от клетки и микроорганизми, т.е. ти не си Ноа, не си Боян, а ти си едно село от клетки и микроорганизми, които трябва да се чувстват добре и в микробиома, т.е. в нашите черва, трябва да живеят различни микроорганизми, които откъде идвате? Откъде идвате? От земята! От земята! Точно така. И много хора не пускат коментар, че ние не сме тревопасни и си мислят, че човека е хищник. То хищник си мислиш, че е човека само докато не си видял наистина как са хищниците, какви зъби имат, какви ногти имат, какъв чревен тракт имат, но ние не сме нито хищници, не сме тревопасни. Ние сме едно създание, което може всичко. Въпросът е как искаш да се чувстваш. Ако ядеш животинска храна, се чувстваш по съвсем друг начин, внимателно. Ако ядеш растителна храна, се чувстваш по съвсем друг начин и съзнанието ти се развива по съвсем друг начин. И това беше защо аз се отворих за растителната храна и защо реших да пробвам да спра животинската храна или първо да я намаля, после да я спра, защото исках да видя как се отрази на съзнанието ми. Един учител каза: Бояне, няма да повярваш какво ще стане с твоето съзнание, ако спреш да ядеш животни. И аз викам: вау, това ще ми помогне да се развия душевно, да се развия душата. Що ме така, ще го тествам, да. Тъкбата се бърка сега. Насякъде разля малко. Искаш ли да ти сипя сега от това малко на главата? И понеже много хора не могат да си правят такъв сок, нямат градина, не им се събират растения, не ги познават, не знаят как, нямат сокоизчиствачка, с Никола взехме решение, че ще го продаваме този сок в кутия, направо да можеш да си го поръчаш на нашия онлайн магазин. Това са 14 от едни от най-силните зелени растения, които са още ензимно активни, т.е. във вакуум, без слънчева светлина, без кислород, на 30 градуса се изтискват и в една такава голяма машина ги пръскват отгоре зеления сок, докато падне долу на 30 градуса вече е сух и изсъхнал и това говорят още жива храна. На здраве! О, виж кой пие до края. Невероятно вкусно май трябва да стана. Вкусно ли е? Мега. Мама, вкусно ли е? Да, мега вкусно. Много вкусно, на здраве. А можеш да си представиш хората да се купуват хранителни добавки, докато природата ти го дава 100 пъти по-силно, 100 пъти по-натурално и напълно безплатно?